И здравейте хора, днес ще снимам на Minecraft, където съм приготвил Skywars с вашите дружки. Тай нататък. Този сервер ще го намерите тия мап. Тук има всякакви отбори, които искате. Тук има честове, има... Аз съм ги направил. И знамената много грозни ги направи. Гледайте, знамената точно не ми подходящат. Не си точно теби. То оранжевия. Тук има специални колички, факлички. Такива тук наблюдавате. Има много неща. Това е централния остров. Тук трябва да влизате с нещо. Ако имате брадва, аз съм сложил брадвички за всички. И тук влизате, тук има някакви си. Тук има място за продаване. Тук има врата. Ето, вратите. Тук водите. Ако някой е там да... Той не изтрая църка. Тук спаунер. Аз го направих спаунера без нищо. Тъпотия. И... Така пак може да... Такова, да не ми пречи. Направих този замък, само да... Това съм турял лък. Този замък го направих, ето, той тук честовите са... Тук съм сложил хубаво нещо, но няма да... Ето тук почвате. Спалвате са... Къде да са спалдите? Ето там е спалда. И тук, вие тук ще са спалдите, ето тук. Аз спалдах са там и вие ще спалдите. Вие сте в survival, всички си избирате отбори. Ето, и аз го написах. Тук не можах. Ето аз тези ги написах. Това не можах, защото не ми позволява много. Ето тук има колички. И на другата има колички. И тук ще бъде веселба. Ето така скачате. Ако падете и не знам колко. И загубвате и да играете вече. Там ако падете играйте, защото вие сега сте почнали. Но ако някой паде от тук, той е мъртъв. Ето тук съжалявам, исках да погледам тая количка. Аха за мен. Не знам те как ще ги такова ти. Това се учи с змия съм го направил. Полека и пък може да бягате. Влизате в отборите, биете са, където искате. Ето стои количките имат честови, специални. Да, ето. Да всички по едно съм сложил. Ето. Аз съм сложил от катурката. Си я едете да я слагате в масата. Ето тук са огънчи. Ево. Значи... Тук има 3 палите човека. И може да падате базата му. А не бе. Няма да игра с Assassin's Creed. Ето тук е огън. Пак. И тук пак имам такова. Той вече е без огън, защото не съм... Няма много време за огън и нататък. И тук няма нищо. И хора, това е. Направих го изключително. И тук направих 3 палбички. Ето там и там. Хора, това ще бъде за клипа. Дано да ви харесал. Гледайте другите ми клипове. Благодаря и за мен. Оставете лайк и бай.